на сватбената торта, а на младото семейство с живи зали, много щастие, късмет и любов. Save my life, and if Barry White saved your life, I'll cut you back with your ex-wife. Say Barry White, Barry White. Колко лепни, красиви в този хубав сватбен ден. Наистина сега ще разрежем и първата сладка хапка. Хайде да специално за твоята чаровна съпруга. Точно така, хубаво, хубаво! Дай сърце! Много хайде бъди кавалер! Сладка хапка и за съпругата! Една дълго сладка и продължително горчиво! Още! Един въпрос към младото семейство. А какво ще кажете кумът и кумата да вкусят от тази торта? Какво ще кажеш? Да, разбира се. Люсия, ти? Задължително. Хайде, куме и ти, кума, видяхте как става? Аз ще държа апарата, заповядайте. Те сами ще си отрежат, Люси. Аз предлагам от новият етаж по-голямо парче. Толкова малко за кума. Куме, това е подигравка с теб, приятелю. Точно така, точно така. Погledajte сега, хубаво, една голяма сладка хапка. Остане наистина, дори. Хубаво. Айде, куме. Искаш ли малко да те окуражат? Хайде всички да окуражи малко кумът. Куме! Хубаво. Виждаш ли? Даже те аплодират. Предусещат вкусът на твоята победа. Хубаво! Много хубаво. Това е много тънко. Аз предлагам малко повечко така. Появи се като те правятен кавалер. Повече, колко повече. Не, ти сега. Да се разбере. Няма да се повече тук? Няма. Така. Чудесно. Бубе, нещо ми се струва, че как на дръвцето, стига вече. Куме, едно дълго сладко и продължително горчиво няма ли да има? Хайде с кумата заедно. Хубаво! И разбира се и младото семейство. Тортата е била леко горчива от натуралния шоколад. Хайде! Горчиво! Бубе, дървото после ще го ядеш цял живот, това те чака. Едно хубаво, дълго, сладко и продължително горчиво. Точно така. Хубаво. Като истински джентълмен и темпераментен кавалер. И пак. Стига толкова горчиво. Айде пак.
И специален поздрав лично за младото семейство, кумът и кумата